страшно позитивни. Това просто аз много се радвам. Просто радвам се на всеки един миг. Развълнувана и притеснена. В момента се чувствам чудесно, като звезда направо. Конкурсът е с прекрасна идея, защото има щастливи жени в България и трябва да се покаже. Щастлива съм, защото съм реализирана като жена, защото правя така, че ежедневието да сбъдва всяка моя мечта. Именно това е щастието в живота. Да поставиш цели и да ги реализираш. Защото съм щастлива с себе си, щастлива съм с това, което правя. Когато една жена се чувства обичана, обгрижвана с внимание, желана и върши работата с любов. Когато има един прекрасен син, който да я радва. Щастието, когато си домакиня, е да видиш щастливи децата и това, което те даряват с усмивката си, е невероятно. Това си замислих после какво е щастието. Блясъка в очите на хората. Няма значение от какво, от любов, от някакъв споделен миг, от да разлистиш красивото списание. С толкова хубави жени, как да му е трудно на човек? Те ще разкошни и много приятно. По-забавно е, когато моделите са непрофесионални, тъй като имат повече живот, ентусиазъм и някак си върви по-непринудено. Фотосесията беше супер, утре може пак. За нас беше изключително удоволствие да работим с целия екип на списание Ева и благодарим на всички, които бяха част от тази кампания.